Ще си говорим и за това как можем да мобилизираме доброто в социалната мрежа Facebook. Да кажа, че за Сандра можете да прочетете и да помогнете и през Facebook. Здравей, Надя! Аз бих искала да говорим по този начин на ти, като хора, които споделяме общи каузи, и да припомня на нашите слушатели, че с теб си говорихме, когато, слава Богу, всичко за любов беше приключило добре и когато ти беше срещнала хора, които месеци след това продължаваха да искат да помогнат на твоето дете. Между другото, на профила ти във Фейсбук излиза "Канюлата е намерена". Продължават ли хора да питат и да искат да помогнат на любов все още? Разбрах, че има такива хора, проявяват интерес, чисто физически не знаят как да влезнат в групата. Много ми се иска да има лесен начин за всички да бъдат част от една общност, в която хората си помагат. Защото това е, може би, един от най-добрите начини чрез свободно общуване и да възбудим човещинката един в друг и да си помагаме. Аз искам да прочета твоя призив от Фейсбук, да създадем група, в която да членуват всички, на които им допадат добрите каузи или са готови да помогнат на други подобни на тях, или се чувстват морално длъжни да бъдат добри, или имат деца скоро и се сещат за първи път, че и другите имат деца, или страдат и търсят помощ, или много други причини да се присъединят към доброто, или пък имат информация, която ще спаси живот, или имат съсед, който работи в Пирогов, или е просто човек, или да бъдем част от тази група. Има вече голям интерес към нея във Фейсбук. Даже забелязах, че има хора, които се чувстват засегнати, че не са присъединени към групата. Това е прекрасно. Да, наистина е така. Много съм щастлива. Какво искаш реално да се случи от този твой призив за групата на доброто? Искам да създам едно пространство, в което, подобно на Фейсбук, хората да общуват и в свободен текст да споделят нуждите си. Така както се наложи преди една седмица да потърсим лекарство за едно бебе. Отново приятел в тази група ме потърси и ми каза: нашето дете е много зле. Детето имаше проблеми с мозъка, налагаше се едно лекарство, което го няма в България, не се внася от 4-5 години. Тогава аз се сетих за един от тези хора, които искаха да помогнат на моето дете. От Турция. Севинч. Да, ние тогава се чухаме и с нея, Севинч Дерманда, която каза, че е готова. Веднага, що ми звъннах, до по-малко от час тя намери лекарството, макар че там също е спряно от производство. Намери го и 5 часа по-късно беше в София. Сега детето е добре. Детето е извън кома и показва функции на абсолютно здраво дете. Смятам, че това е уникално. Как точно си представяш да изглежда това пространство? Дори ако щеш, така съвсем технически те питам, защото всички тези, които сега ни слушат, вероятно ще искат после да проверят какво е последвало от нашия разговор. За сега всички могат да намерят тази отворена група във Фейсбук, която се казва "Канюлата е намерена", с много удивителни след нея. Защото моята идея е в момента само проект, който силно се надявам, че до няколко месеца ще бъде резултат на това как тази група всъщност ще прескочи на едно по-голямо стъпало и ще ползваме едно пространство, което се надявам да бъде в световен мащаб и хората да избират къде, в какъв регион да публикуват нуждите си, и съответно тези, които искат да помагат, могат да избират също в какъв регион да търсят нуждаещите се. Между другото, аз благодарение на Ради Тополова, която ни допусна до скайпа на тяхното предаване за живот, видях колко много хора зад граница следят какво се случва тук и имат причастност към това, което се случва тук, и вероятно много хора, българи в чужбина, ще са склонни и ще бъдат готови да помогнат за такава кауза. Видях, че вие търсите не просто лекарства, търсят се и дрежки, т.е. всяко нещо, което може да се оказва жизненно важно. Всяка човешка нужда би могла да бъде осъществена и разрешен всеки малък и голям проблем, според мен. Благодарение точно на тази малка нуждичка
всеки един от нас да бъдем ценни, да бъдем